малко. Не ги взимай тия страничните ут. Е, ти какво взе, брат? Бе. Какво взе, бе? Нищо не съм взел, бе, виж. Да. Ограби, бе. Така взе всичките пилета, човек, дори тия деца по едно ги взе. Е, после пак ги нареди. Е, бе, влиза в недъра. За първи път в тоя уърлд. За първи път влизам. Е, че, е, сега ще влезна и ще ти покажа. Какъв циган си ти, бе? Коя, бе? Ай, аз ще влезна. Кое? Това ли? Не, това е... Това не съм го правил аз. Ти, аз съм убеден, че това си ти. Не съм го правил аз. Това си ти. Не мога да знам. После ми гей епизод, че вече нито един път не съм влизал в недъра, човек. Добре. Аз дори, Влади, аз дори нямам някакво оръжие, с което да мога да взема листа, сега аз няма с кого ги взема. А, има чест ножите. Боби, какво е това тука? Кое? Е това тука. Къде е? Тук трябва да е ферми за... Тихо е. Не знам. Виж как се правиш, знаеш много добре. Не знам. Ай, къде си хукул. Как се прави, човек? Аз до сега не съм влизал тука, бе, човек. И са прави. Не са прие. Не са прие. За прави. Не, не. Така. Не ми блеско си. Да, не ни избал моса. Не е коранно да се правиш. Окей, ето. Ето, готово! Доволни! Имам хубава ферма вече! Хайде, тихо са в коментарите. И. Къде е това ферма? Netherworld ферма, братле. Според мен трябва да спавим много повече крави. Много повече крави трябва да спавим. Е, ай на спа. Значи ще чакаме. Да мрът кравите! Ще чакаме да се бриднат и готово. Дай, няма ги убиваме. Тиха! Ахо! То те са прекалено малко и не мога да ни изхранат човек някакво. Де я знам. Да, да. Скоп. Уш, аз се оправя. Така... Ей, пак трябва хубаво за лава, бе. С какво ли се чупат дините, човек? С... Радва. Брадичка. Верно. Да, това не виждаш? Не, човек. Аз съм играл в Майнкрафта за 100 години. Така да очакваше да го знае, да. Не, очаквах да го знаете и затова ви питах. Очакваше, да. Искаш да ни пробваш или ти не знаеш? Просто исках да ви питам как се чупат по-бързо тъпите лайна, човек. Форчен Кирк. Аз имам Форчен Кирк. Чай бе, Форчен Кирк. Да, Efficiency Кирк. Да. Efficiency 7 и ги чупиш, да не ги чупиш. Efficiency 7. Знаете ли какво трябва да си направим меч, с който да можем да се? Efficiency 7, знаеш ли какво е? Какво е? Какво ли е? Какво е? Какво ли е? Питай какво не е, брат. Какво не е? Е, няма ти кажа. Е, Fortune не е. К? Къде съм? High five. О, къде ти скриш? Скандва тук. Найс. Дай пет. Мен, какво трябваше да ми трябваше сложа, че да си енчантам това? Книга ли? Лапис. Опен мазори. Къде е лаписа? Надолу предполагам. Спържо ли ще ме бежи, бе? Е, имаме го фоня, че е срандом. Сега фанах криш като ванде. На колко сърца си? Не, че. Значи скоро умираш. А те какви цигани правят? Ей, ти имаш меч? Не думай. Ти само си цигане. Как не можах ти избутам от това, бе? Не можах. Къде са ни въжета? Майки. Имам Efficiency едно на... Това, на кирката вече. За какво ти е въже, бе? Имам работа. Пепка. Да. За какво ти вържа? Ще прави нещо. Човек, ще разбереш. Ще прави къмшик. Ей, трябва да се направи къмши, бе. Но имам и най-великия меч вече. Бърт съм сигурен. Бата ще едно яко вържа и едно айрон и е къмшик с метален шип. Да, да бият демич. Да бият демич. Да има рейнджа на... Като въдица да се растяга. Е, това ще е много яко. Абе, бой, трябваше оправяме онова, бе, брат. Кое, брат?
Кое? Кулата. Кое да правим на кулата? Е, сега ще виж. Ей, с такото ми трябва. Сериозно, фенсгейт направих. Трябва, знаеш какво другия път, като почнем да рекордваме, да си имаме списък с неща, които да направим, човек. Защото сега нямаме никаква идея. Аз в момента имам идея, аз имам идея кулата. Аз ще правих фермата, сега ще правя кулата. Ако ще правиш кулата, аз след така ще спектейтвам как правиш кулата. Ще оправянето на кулата. Как ще правиш кулата, брат? Ще да, той не може да оправи. Карай дам да оправя, се, някога ще я оправи. Че е това дърво, какво е? Джунгъл или ок? Не, не знам, че е. Според мен е... Оук. Оук? Не. Ааа, бате! Кво? Майка му да е, защо ли? Направил толк, да. Не знам. Така. Сега трябва да намерим нещо интересно. Така. Вие пичове, мога да си правите къщи и някакви такива лайна. Аз имам едно много по-право. Трябва да намеря още едно, още една остава. Натрипо, да, натрипо, я си направите къщи някъде тук в квартал. Да, някъде и с това, на такоето са забити си някъде си. Да имате къщи сес. Да, намерих овца. Ще взема малко дърво тогава. Това е много добре, брат. Знам. Овце, овце, къде ще строиш, бе, Еди? А? Къде ще строиш? Не знам, аз не знам даже какво ще трябва. Той не знае къде се намира в момента. Аз знам, аз ще гледам Еди какво прави при цялото вече. Аз ще го спектейтвам, че. Ще гледаш дядо Коледа, какво прави, как си набил подаръците. Давай, че. Няма ли си вземеш нати една, аре? Е, благодарско. Нати една. Нати една тупаница, брат. Нати една. Влади, кри си шегичките от мене. Сега половината не знам за какво става по-сма. Нищо. И аз не знам за какво става по-сма. Боби, ти си голям лени, бец. Inside jokes with Vody. Не ме е така на кра. И прожава се с мей лач. Чува се какво да измисля? Пепката е голям катил. Какво? Пепката е голям катил. Катил. Не го разбрах, брат. Ей, тихо са! Да, бе, ама, той... Ай, ти... А, Ели, а това е Еди, какво правиш? Това беше добро, това беше добро. Това беше добро. Кажи, Ели. Това. Що умираш на тази версия? Що умираш на тази версия? Не, това с овцете, закачих една овца на овца. Абе, Пепка, мани... ги ти овце, бе, човек. Само Еди, само Еди не схваща за какво става въпрос. Да, обаче. Абе, май схващам. Ще не схващи, бърле. Ето, Вали каза, лени. Вед. Аз не знам за какво говори. И аз не знам за какво говоря. Напишете в коментарите, ако знаете за какво говорим. А, окей, не умрех. Аре, бе, измислете нещо до мене. Ей, не знам, човек. Ели... Ааа, Еми, Сенсе, ааа! Да се не ли... Чък! Мари от... Това някакво мъже. Мари от Games правят хубави игри, като се замисля. Мари от Games, бе? Да. Ритъм, да, те ще правят това. Мари от Games. Мари от Games. Мари от Games. Мариот? Това е много гадно, човек. Дай. Какво супер мазното. Че си имам това.
Окей, това не изглеждаше така как искам. Това причина, причина сладолетче, човек. Не, ще го правим, аз имам идея какво ще правя. Йоу, аз съм dedicated да го правя това. Dedicated съм, ще го правя това. Па, по-скак ще едит в видеото, лад. Това малко. В смисъл? Това видео. Самото едитване. Защо да го едитваме? Самото едитване. Не, не го едитваме. Едитването е, едио е. Не, вате, защото смисъл не е такова. Това е много гейско, Пепка. Ако наистина се едитваше, ще ще е добре. Ама... Боби. Това е, брат. Добра шега. Как ти е пепелника? Ами между другото в момента го пълнеш от пуша, така че... Аз и затова обикалям и следа Еди. Това между другото не беше шегичка, така че... Той епизод знам как ще се каза, човек. Как ще се каза този епизод? Намеци изхрасти? Намеци... Защото аз само изхрастите ходя, човек. Аре бе, прави нещо, Еди, строй. Аре бе, прави нещо, Еди, строй. Еди, строй. Еди, направи си някаква къща, брат. Ле, Пепка, мога си направиш ти. Ти, защо, какво ще правиш са? Аз ти имам до Дарк гората, да взема малко Дарк, който и да строя. Той има Дарк гора ли, бе? Мисля, че да. Къде? Сега ще видя. Пробвам да стигна. Йоу, това дърво е яко, че. Не, котка! Този, еди внимай, че по-натам има будилчета. Да не се боднеш. Будилчета. Че? Я ли я спрям с това? Схванахте ли ми знака, който исках да ви покажа? Боли сме моите фрост шегички. Почвам и аз, брат. Шит. Е, тука вече дори може да кажем нещо, което няма да е шегичка, няма да бъде намек, директно ще си бъде. Той епизод стана много експозив. Много голям лъск. Абе... Бойко ще пепка? Най-тъпото, че... Някои хора ми гледат епизодите и... Някои... Знаеш, още по-тъпото, врата. Кое? Готика ми е дал клавиатурата ето 3 години. Да, чек, искам много, искам много клавиатура, чек, ако може на стил си. Спомнете на готика, спомнете на готика. Спомнете на готика, не дай химикалките поне, чек. Стримам, в той в момента стримва, аз знам кой е ще качен. Пъл, ти, брате, спам, яко трак. Намери гората, да. Дай, я ще кара покрай вазен. Къде си е този? Аз си е. Ишкара плата. Може да кара. Judas Priest. Йо, отцети е Judas Priest, братле. Знаем. Е, и вукът Джой на разговори от Judas. Някакъв, къв, знаеш какво става ние да е, вой? Ванката ни кара с колата да отидем да си вземеме джобове там от едно магазинче на майната си. И само гледаш точно пред нас на светофара има кола, която е спряла и на нея пише Judas Priest. И аз се пръснах, че и Цецо беше нали също си той в колата, човек. Аз се пръснах такъв. Аз не знам къде отивам в момента. Аз забрах път. Буквално забих. Порти се до гората, ако искаш. Е, сега с малко, че искам да. Dedicated съм, човек, да го опазвам. Къде сте ходи за тия джобове, Боби? Еми, на Ломско ще се. Не знаеш къде, защото не си от Софи. Не, братле, ходи са на майната си. Аааа! Оооо, шит! Арсис. Ре, стига, спирам вече. И сега абсолютно всеки се чуди какво да измисли човек като шегичка. Аре бе, еди бе, човек бе. Ими някакво правя. Чупи дърва бе, човек. Напред си къща бе. Напред си с пепката. Пепката къде е? Пепката по интерес. Не това дърво, не това дърво, това дърво не. Пепка, къде си е? Къде си е, Пеп? Събирам дърво е. Къде е горе? Дърво бе. Къде събираш дърво бе? Darkwood Forest-а. На майната си.
Стига, бе. Ужасно. Ако ви е тъп клипа, нали, от моята гледна точка, гледайте го от на Влади този епизод специално, защото аз абсолютно нищо не правя. Да, или от моята. Съм да ме следва. Долу кремазен. Цъкни е в едно половина, просто пете драмата и до там. И това може? Бате, аз това ти казвам, бате, да направим някаква пауза и да видим феновете поискат. Не. Е, да, ама... Все се трябва да направим пауза между епизодите, качим 12 епизода всеки ден и след това спрем и качваме. После мога да не качим никога повече. Така че, да, дай си имаме 30, те и тогава ще качим едно нещо. Добре, качваш 6 клипа и поче... не качваш. Да. Ма кой ще кара колата? Ето и не мога да кара. Не и Цеци, защото Цеци няма кола. Та няма книжка, брат. Има книжка? Има? Има. Е, ужас. Аз нямам книжка. Деца книжката. Паш в един ден, дето абсолютно всички цигани си вземаха книжката. Пълно цигани, брат. Ами, чек, и аз бях на листовки само с някакви търчоляци, човек, някакви тъпи кифли, човек, някакви... Имаше някакъв арабин, дето не знаеше български, майна. Аллах Акбар. Вате, много ме тъпо, защото този арабин на същата не знаеше български, беше да си взе листовките, аз знаех български, не си взех листовките. Верно ли? Да. Аз не знам как е минало. Верно, трябва ти е тъпо, че. Това вече ти си жалко. Е, в това, в Майнкрафт трябва да създадат жиле. Между другото, аз това го мислих да дам. Не, то няма ли жиле? Такова да... Жиле. Да мога подкачаш.